И здравейте, аз съм Емо Иванов и в това видео ще отговоря на въпросите от предишния клип, в който ви казах да пишете някакви въпроси долу в коментарите и че събраха няколко въпроса, от минали видеа също добавих още 2-3 и така е, както казах, вече събраха са. Направо ще започнем с отговарянето на въпросите. Първи въпрос е от Галин Хариев, това е хак. В смисъл, това е под клипа за колко пари имам, там мисля, че имах около 12 000 и нещо. И момчето просто пише, това е хак. Ми да ти кажа, това не е хак, това си е просто няколко седмици играе на босове и събиране на зелените. В смисъл, все пак ви показах и как аз всъщност се събирам зелените и сами си прецените дали е хак или не, но да, само реших да го покажа този коментар. Следващия е от BG Gaming, с какъв двигател е колата ти? Ами, колата ми е с Dodge Viper двигател. В смисъл 8,3 все още, но като добавиш няколко мода, може би ще стане вече 10,3. Напреминаваме към следващия въпрос, който е от Райм Сараев. Давай съвети за настройки на колата. Еми, отиваш на тунинг и вече се интересуваш, ето тук ти е чипа. Ето това отгоре си го правиш на 13. Launch контрола си го включваш. Нали, това е като си вземеш чип вече. Настройките, като цяло се интересуваш от настройки, това лично са моите, ако някой... винаги обаче спойлера трябва да ти е на 5. Гумите пак са ти... просто търсиш настройки за твоята кола, ако не пробваш най-различни, с които настройки се представя най-добре, използваш тях, нали? Също така исках да добавя, че примерно не можеш само да си взимаш от Facebook и да търсиш като своята кола, ами има един сайт VK, смисъл, така се пише сайта, оттам съм намирал от някои снимки, където ти показва когато колата ти е с ейс какъв двигател и ейс колко коня, какви настройки да използваш. Ако се намерите някакви такива снимки, ще е добре, нали? Ви помогна до някаква степен, но главно с групи се разменяте настройки по този начин. Скоростите моите не са много окей, защото аз използвам тия, но айде да речем на 402 метра. Загряваш се на гумите. Е така, и това горе, надявам се да го виждате. В ляво. Да, вижда се. Значи трябва да ви е в зеленото, когато сменяте скоростите. И това по-рано, което ви го бях показал и така. Си го нагласите от него, там са нагласите. Това също е много важно. Просто пробвате най-различни. Като цяло това ми е съвета. Не мога да ви дам друг, защото ясно не ги разбирам. Просто се интересувам от други хора, които имат такава кола и по този начин си помагаме. Има много групи. Моята група също там има най-различни постове. Може да влезеш. Линк има долу в описанието. Също така, сега като си говорим за линкове, ако искате да спечелите безплатни $25, може да се регистрирате през първи линк долу в описанието и по този начин ще помните и на мене да събера някакъв процент и аз взимам. Също така, което исках да ви кажа е, че 90% от вас, които ми гледате клиповете, не сте се абонирали, не знам какво чакате като цяло. Очевидно, че ми гледате клиповете, интересни са ви. Защо просто не се абонирате, ако пък вече не желаете да ме гледате, можете да се отабонирате по всяко едно време. Така че дайте, точно и сега чакам тук за 2 секунди. Под видеото натиснете абониране или subscribe. И да, ще ви изчакам малко. Ай, да преминаваме към следващия въпрос. Следващия е от Петака Official, колко точки е макса за вземане на точки на бос? Значи, този въпрос направо ще дойме и тук. Колко точки е макса за вземане на точки на бос? Еми,
босът е 2000 престиж и ти съответно може да му направиш максимално 2000. Като цяло не можах да ти разбера точно въпроса, но да, това е, отговарям ти от на въпроса по този, който аз съм го разбрал. Максът си е 2000, колкото е самия бос. Следващия въпрос е от Венелин Каменов. Само да питам, трябва ли да съм много коня, за да се състезаваме? Не, че може да бъдеш и 5 примерно, ама няма да има смисъл, защото е ясно кой ще спечеля. Следващия е от Music Legends. Може ли да влезя в тима? Ами, аз ви казах, ако искате да влезете в тима ми, ще има един Discord, който ще е отново сред първите линкове. Ще напиша Discord на тима, Discord ми има тим, там има кандидатура. Влизате, направили сме го така, че нали, влизате, попълвате я и след това ние като я прегледаме вече, сигурно вечерта ще ги преглеждаме. Вече тогава задължително да имате Discord, нали, разбира се. И така вече преценя дали ще влезете в тима или не. Следващия въпрос е от Танко Иванов. Как да се изтегля на компютър, даже съм отговорил, нали, но ще му отговоря и тука. Направил съм видео, в което ей тука така, опа, ей тука така горе, в този ъгъл там нагоре много, че излезе удивителна и цъкни върху видеото и ще разбереш как да се изтегляш играта на компютър. Следващия от Емо футболиста. Как може да играем на босове? Еми, за да играеш на босове, трябва първо да имаш тим. Ето тук, нали, като ето като тия човечета, като ги цъкнеш, ти пише да си крейтнеш за 2000 зелени и 50 000 злато. Но можеш да се намериш и тим през групите във Facebook. Като цяло те са доста полезни. Следващия въпрос е от Marty Gameplays. Може ли да влязе в тима? Па, мисля, че секунда само да видя. Това е отново такъв въпрос. Няма смисъл да отговарям. Отговорът ми е същия като на предния. Дискорда е долу, влизате, попълвате кандидатурата и така. Следващия въпрос е от Димитров Долна Гейминг. Ако си махне тима, ще ми върне ли парите? Еми, не знам какво точно имаш преди да си махнеш тима. Ако няма хора в тима ти, ти лефнеш, той просто, нали, са маха и не ти връща парите. Поне не съм чувал да ти връща парите. Това е смисъл, ти си дава тия пари, нали, си развиваш тима вече, то не е така, правиш си, махаш се, разбираш ли? Следващия въпрос е от Риболов Спининг с Боби. Акаса правих тим. Значи този въпрос го подразбирам, а как се прави тим? Еми, ето тук горе дето са човечетата, от дясно на купата е отляво на горилото, цъкате ги и, нали, на мен вече ми излиза тима, защото аз имам. Но ако нямате, ще ви пише да се направите тим, ще ви спише името да въведете името на тима и след това отдолу 2000 зелени, 50 000 жълти и крейт, цъкате бутончето и си правите. Но трябва да имате 2000 зелени, 50 000 злато. Следващия въпрос е от Пабло Долна Про. Мога ли да влирзна? Ами, както вече казвам, за, нали, даже отгоре трети път, кандидатурата е в Дискорда и по този начин се попълвате я и ние вече ще се свържем с вас, когато сме прегледали. Следващия въпрос е от Николай Кирилов. Колко коня ти дават тия модове? Ами, самите модове не ти дават коне, но турбо, май да, на турбото имах, ето тук, тук виждате пише 7, когато събера 7 мода, волюм плюс 1, т.е. ми увеличава, мисля, че това беше литрите на двигателя, ще ми го направи на 9,3, когато събера 11 мода, ще ми намали тежестта на колата с 0,2%
и плюс 1,5 и вече трябва да ми стане на 10,8, нещо такова. И да, виждате, постепенно се увеличава, докато вече като вземеш максималния брой 28 мода, тежестта ти се намаля с 0,8%, грипът ти се увеличава с 26%, буст 0,5% и волюма на двигателя се увеличава с 3, което е 11,3% става в литри двигателя. И нали съответно, мисля, че ти се увеличават и конете с тия литри, като стават повече. Следващия въпрос е от Чинари, мисля, че е последния даже. Брат, може ли да вляза в тима, но конете са ми много слаби. Значи, предимно аз търся играчи за моят тим, които правят около 6,5 секунди по-малко, нали? Тъй като ако правят повече, ще правят малко точки на боса и де-факто няма да има никакъв смисъл. Няма да могат да се бутат боса и да, безсмислено става. И да, това беше последния въпрос. Надявам се видеото да ви е харесало. Цъкайте линковете долу в описанието. Там за Дискорда, за линка за 25 долара. И също така се абонирайте за канала, тъй като 90% от вас, както казах вече, не са се абонирали. Това е изключително важно за YouTube алгоритъма. И да, скоро очаквайте още клипа на Drag Racing. Благодаря, че гледахте и ще се видим в следващия клип. Чао, чао!